И здравейте хора, аз съм ZSBG и днеска играем в сървъра OpWither PvP. Това Явчи, Явчи. Това е, мисля, че онера на сървъра. И сега да кажем, кажете хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. И в този клип мисля да направя малко PvP. И да видя нещо каларчата се е бъгнал. И реши да видя дали ще фана някой хакерче. Което цъка ужасно с този хак. Сървъра е OP PvP. То OpWither PvP. Мисля, че това някак си подсказва. Не знам. Има факшън, мисля, че. Не съм много сигурен. Не знам. Има. Даже тук си имаме групи. Аз съм пича. Имам си малък тим. То с Бурги той не ми от тима. Повечето от тима ми ги няма в момента. Май. Да. То няма май никой от тима. Да, то няма никой от тима ми. Само Хиксявчи, онера, той ми тим. За сега. И нека разкочим. То с Пепси. Някакъв си. Казах. Кажете хай на YouTube. Никой не каза май. Аре, пиче, някой няма ли да ми скочи? Я път май ще ползвам ексерия, нещо почне да ми завива. Точно клипа. Съжалявам, ако се чувам слабо, микрофона ми малко е бъгнат. И да, много ясно, играят 2 vs 1. Много ясно. Аре, момчета, ай всеки за себе си. Какво ще кажете? Ти току-що пипошенка. Не, чакайте. Така, аре да го правим са. Не. Майнкрафт и няма да се разберем, човек. Искам да ми се прилага, защото... Съжалявам хора, не ми се присмивайте, малко съм бот на PvP. Хостера, онера всъщност, ще ми помогне сега да ги сцепим на двете. Сървъра, само ще кажа, че не знам дали е в ремонт, обаче малко е в ремонт сякаш. Поне малко, не знам. Ще има IP в описанието. Такива неща. Вижте, забавлявайте се. Пък ако искате да сте ютубър, трябва да имате 100 съба. Спаун. Така. Измъкнах се като първия нуб. И сега ще напиша кито да ми дадат, защото май схабиха. Все пак аз съм хелпър, ето. Обаче нямам... Какво се пише? Както и да е. Не помня много кладата. Релат, там кодирана. Съкълот се пише, да. Не съм яла лек, както и да е. Да. Ела бе, пич. Ела такона е. Те ще го вкарам да с пропаст. Охо, какво е това меле, бе? Охо! Онера къде отиде, бе? Онера да... What the fuck? Help! 2 vs 1. 2 vs 1 плюс стрелнички. И спидки. И всичко.
То се е някакъв идиот, нямал команда спална, ама аз как имам? Да, онера прави дупка, май. Да, онера прави дупка. Дали ще става тя кимилета, не знам. Ого. То с Пепси или там къвто е хакер напълно, след малко ще го банна. Да, ще го банна просто. Килауричка. Бургеда тим ли му е, бе? Бати изродите. Те ми изхабиха сета напълно. Ай, чек... Просто... Така, нова дупка. Знаех си. То с пепсито го банвам. Някой да го проверявам. То килаура, човек. Бургейда малко ма съмнява и той, ама... Тембан. Пепси. Че ли ма спамна в дупката, е? То с пепсито... Баннах ли го, нали, да? Този го щупих и го убих просто. Малеле, тук е в тази дупка много яки милета стават. Убивам втори човек. Втори убивам. Пише... Втори. Яко. За 2 часа го баннах. Ще им напиша. Сега ще отида от дупката за последен път. Защото клипа стана почти 8 минути. Аре да ходим в дупката. За клипа. Аре на фенове. Аре на фено. Братле. Не, той не е килара, пича, не е. Какво ми стана с меча, Какво ми изписва? Нещо ми се бъгна меча, както и да е. Май. Онера не е хак, да знаете, бил се с 1000 колкото мене и всяко време са ме убивали. Да, хора, за да ми помогнете, всъщност, мисля клипа да не го правя много голям, защото първо, че няма много хора и може би в някой друг епизод ще направя някакъв клип с някакво яко меле. Както виждате, сега не стават яки мелетата. Излезнаха хората. Да знаете, че това е XX че е най-сватала. Да знаете. Не мога да снимам повече от 10 минути. Вие знаете с какво снимам. Няма го повтарям пак. И да, хора. Вие знаете какво трябва да направите, за да ми помогнете много. Ще ви напомня пак да дадете един лайк и да се абонирате за мен. Добре, хора, аз бях ZSBG. Надявам се епизода ви харесал и от мене чао!